В дните, когато след училище малкият Сашко е при другите си баба и дядо, пак трябва да слуша нападки. Но този път от традициите на другия лагер. Коя е тази? Това е Калина Паскалева. Правим и фотосесия. Фото какво? Снимка като тази. Виж това, какво ще кажеш, харесва ли? Ами, не го разбера много. Ах си, внукът ти маше това критик. Ще стане, детето има вкус. Саше, гладен ли си? Малко. Тук някъде имаше бомбони. Ето, вземи си. Благодаря. Ау, забравих, че трябва да се видя с Зарко. Трябва да говорим в петък за перформанса. Какво е перформанс? Нещо като представление. Ние с дядо ти ще отидем в другата стая да говорим с един човек. Ти, ако искаш, поиграй на компютъра. Наистина ли? Да, защо? Не ти ли дават? Дядо Иван и баба Мария изобщо нямат компютър. Нищо чудно. Сигурно смятат, че компютъра има вредно империалистическо влияние. Какво да има? Нищо. Просто другите ти баба и дядо са задръстени. Малко по-късно Людмила идва след работа, за да прибере Сашко. Тя е неприятно изненадана да го открие сам пред компютъра с празна кутия бомбони. Здрасти, маме! Ти сам ли си тук? Да. А баба ти и дядо ти къде си? От тата говорят с някакъв човек. Забрави за какво беше. Ясно. А тия бомбони, ти ли ги изяде? Да. Здравей, Люси. Здравей, Аксинья. Дойдох да си прибера Сашко. Аз съм много доволна от него. Цял ден не съм чула гласа му. Сигурно да. Като гледам, доста бомбонки си е хапнал. Ами, каза, че е гладен и нямахме друго под ръка. Добре, ами ние ще тръгваме. Много поздрави на Богдан. Непременно. Чао. Чао. След рекламите ще видите. Не мога да се успокоя. Защо трябва да ми изнерваш постоянно? Мамо, малко ми е лошо. Какво ти е, бе, мамо? Той предпочита да се разболее, за да си остане вкъщи. Така няма да му се налага да ходи при връждуващите лагери. Ти си болен човек. Не, ти си болен и с промит мозък. Иване, Сашко, слушай, не дей така. Кой си ти, бе, че ще ми казваш какво да правя аз, бе, дегенерат? Ти не си ми дъщеря! Мразя те! Мразя ви! Преди рекламите видяхте. Надявам се, че не те обидих, когато заговори против вашите. Не съм се засегнала. Много добре ги знам какви хора са и все още ме е срам, че не дойдоха на сватбата ни. Ти какво обичаш повече, математиката или писането? Математиката ми е по-приятна. Право, само така. Ти ще намериш една истинска професия един ден. Не като на дядо ти Богдан и баба ти Аксинья. Дядо Иван и баба Мария изобщо нямат компютър. Нищо чудно. Сигурно смятат, че компютъра има вредно империалистическо влияние. Какво да има? Нищо. Просто другите ти баба и дядо са задръстени. По-късно вечерта Люси и Сашко са на масата за вечеря, когато Лъчо се прибира. Съпругът заварва жена си в лошо настроение. Какво става? Нещо си кисела. Не съм кисала, ядосана съм. Защо? Какво е станало? Отидох да взема днеска Сашко от галерията на баща ти и го бяха оставили сам пред компютър. Това лошо ли? Да, Лъчезаре, лошо е. Защото го бяха зарязали сам и си отишли да си вършат нещо. Даже вода не му бяха сипали. За сметка на това обаче му оставили цяла кутия шоколадови бомбони да яде сам. Мамо, не ми се яде повече. Ми как ще ти се яде? Ти си се натъпкал с шоколад. Отивай да си лягаш и да си измиеш зъбите преди това. Добре, да. Ти пита ли ги защо са го оставили така? Не ги питах, защото това са твоите родители. Аз нямам право да им държа сметка. Естествено, че можеш да им държиш сметка. Става въпрос за сина ти. И какво да им кажа, бе, Лъчезаре? Не ми харесва как ни гледате детето. Кажи им го, де. Те са интелигентни хора, ще разберат. Ами като са интелигентни, защо го тъпчат с шоколад и го оставят да си промива мозъка на компютъра? Какво искаш от мене сега? Да се отрека от родителите си в Държавен вестник? Това ще те успокои ли? Просто говори с тях. Това ще ме успокои. Добре, айде стига с твоите истерии, че до тука ми дойде.
Започнахме все по-често да се караме, а пък Сашко започна много да боледува, което допълнително ни напрягаше. Детето ставаше ли свидетел на вашите скандали? Ами неизбежно е. Колкото и да се въздържаме, колкото и да се